Нямам те, дай. Ти изкъса на зимно друго е. Апарата ще умре. Ела, филе, ела. Майката сега мралта е мързеливеца. Фак ю, бе. Работи аз с ням. Опът проба. Ей. Ай. Кума си мъже. Я шо една, бе. Ей, Кеня. Папараци страшните и мамата. Кой ги мъже, кофи, кой не спре? Абсолютни папараци. Направо ти е страх да мръднеш тука. Айде, събре да снимка, ма чакай. Снимам клипче са. О, клипче снима. Шибане, арей, снимах и него.